Искаме с БГ и ще снимам на зомби цунами. Да започваме. Пак ще казвам, може да се стеглите безплатно. От Google Play. За компютър и за лаптоп не става, само за телефон. Защо ако искате да не игра на нея, може да направят поредица. Мога да направя поредица. Мога и... Както виждате съм... Мога да игра. Имам доста силни, но съм доста самия пиван. Сега, знаете това дракон какво прави? Той прави колите на кайма. Натиснете. Мога обички. Не знам. Но... Така, давай играем, да? Като гръмнат и ви дават пари. Е много яко. От драко. Е много яко. Е много яко. Много забавна игра. Йохо, ой, ты не много их. What? Какво се случи сега? Така и така. Балон. Fuck you, bitch. Ами, ясно клипа ви харесал. Да има много лайкове и да се абонират, както знаете. И в коментарите кажете дали да започвам поредица на Майнкрафт, се изтегля пътяната и направя поредица. Вие се решавате в коментарите, аз не ви казвам. Вие решавате какво да снимам. Така че... Чао. И се надявам клипа да ви хареса. Ако не ви е харесал, ако не искате да снимам на зомби цунами, просто да се играя сам, кажете. И ще спра. Това беше мен. Така че пак се надявам да ви е харесал и чао!
Só estiver com os computadores. Aí, vou comprar. Estou com o computador já está de noite. E. Oh. E tocar. Já são